У нас почитаме Левски. С минута мълчание, заря и цветя в родния град на апостола Карлово си спомниха идеите му. Историците спорят дали 18 или 19 февруари е датата по нов стил, на която е бил обесен Левски. Затова поклонението пред паметта му продължава и утре. Почти век и половина след смъртта му, примерът на апостола продължава да е вдъхновение за българите.